А сега е време да обърнем един питбул, който тък му влезе в политиката и започна да размята мръвки в парламента. Не ги ли размяташе преди на скарата? Това беше в началния му период. Сега ги размята навсякъде, на най-високо ниво. Гледаме тази сутрин от тази сутрин, където водещите и Бареков не си играеха на шикалки. Добре, без шикалка не теглихте ли лищата в петък на консултациите, защото... Това не е най-важният въпрос. Ами не е най-важният въпрос, Ти започваш с виц. Вярно е, че Бареков пристигна като герой от виц на консултациите, но в разградения двор Народният парламент всеки си влиза както иска. Квестори в парламента, а не европейски. С моето нахлуване в парламента, защото аз буквално нахлух с двама бодигарда от НСО, фанати в двете ми ръце, се разрешиха много неща в държавата. Ето такива политици са нужни на клета майка България. С едно влизане и излизане и я оправят. Чувствате ли се малко конфузно? Борисов, Цветанов, вие... Те се чувстваха конфузно, защото аз като влезах в залата, пак казвам, бяха хванати като по бели гащи и тримата. Не знам колко конфузно са се почувствали от присъствието на Бареков, носещо хранители, но веднага са го произвели в момиче на късмета. В един момент не се стигна до този резервен вариант. Да, написа и аз дясната ръка, викам, дайте да видя пък съдбата. И по едно време Цветанов даже каза, на 5 октомври не ни хареса. И аз му казах, господин Цветанов, тази ръка, викаме ръката на съдбата. Сериозно! Явно Бареков е дясната ръка на съдбата, но въпросът е кой е съдбата? Който и да е той, създал е много функционален политически уред. В парламента е момиче на късмета, а при президента се трансформира в киборг. С този си вид, как да не респектираш държавните мъже? Мисля, че господин Борисов 2 дена се държа крайно непремерено. Вчера му направих забележка. Всеки час. Между другото, тръгна да говори, аз му казах, викам, сега господин Борисов не си дошъл тук да ставаш премиер. Тук сме сериозни хора. Да решим проблемите на народа и да си ходим. Ао, сериозните хора, докато решавате проблемите на народа, да не вземе народа да си тръгне пръв? Тук сме сериозни хора, да решим проблемите на народа и да си ходим. След като миналата година Бареков не бе допуснат в президентството, а му се наложи да изпрати за свой говорител Волен Сидеров... Ще ги обиди! За това ние, хората, които искат операция чисти ръце, определяме сега господин Сидеров за наш говорител. И след като в петък нахлу с взлом в парламента... Президентът явно се оплаши да не превземе и неговата сграда и се принуди да го покани на консултативният съвет. А Бареков само това и чакаше, за да се изпъчи най-после редом до най-първите мъже на страната. Всички казват, че съм малък, аз пък знам, че съм голям. Вече мога да излизам, да играя, двора съм. Ей, най-накрая малкият пакосник Николайчо се нареди до големите батковци. Които обаче в опитите си да изпъкнат почти смачкаха единствената дама сред тях, Меглена Кунева. Добре, че са банкерите, та да отсрамят политиците. Само управителя на БНБ Иван Искров се прояви като джентълмен. Всеки иска да се снима с защитника на майките и бедните, покорител на парламента, Николай Бареков! С моето нахлуване в парламента, защото аз буквално нахлух с двама бодигарда от НСО, фанати в двете ми ръце. Добрахме се до кадри от охранителните камери в парламента от нахлуването на новия български политик. Котенца сте, бе. Викам, не сте лълови, бе. Трябва сте лълови да ви уважават като лълови. А ви викам, сте котенца, бе. След тази случка се разбра, че Чак Норис официално се отказа от всички вицове за себе си и ги преотстъпва с огромно страхопочитание на Бареков!